Здравейте отново с твоя ден. Аз съм Евгений Генчев. Българите вече сме по-богати от руснаците. Това сочи статистика на Международния валутен фонд. Взима се предвид брутния вътрешен продукт на глава от населението. В България той е 14 893 долара, докато при руснаците пак 14 403. Започваме ли вече да отлепваме от дъното и дали ще можем да се похвалим някой ден, че не сме най-бедните в Европейския съюз? Разговаряме с кредитния консултант Даян Василев и икономиста Щерин Ожаров. Здравейте! Здравейте! Станали сме по-богати от руснаците, най-вероятно заради санкциите, които са им наложени, нали така? Или има и други причини? Има известно намаление в брутния вътрешен продукт на човек от населението на Русия и това до някъде е така, но България не би трябвало да се сравнява с държави като Русия или с държави извън Европейския съюз. В Европейския съюз си оставаме на последно място. Ние сме с три пъти по-нисък брутен вътрешен продукт на човек от населението от средния за Европейския съюз. Три пъти по-нисък? Три пъти по-нисък, да. В евро, по Евростат, около 12 400 евро на човек от населението за миналата година. А сега 14 000 евро? Не, това е в долари. Да, иначе средния за ЕС, според Евростат, е 35 000 евро на човек от населението. Примерно в една Германия? В една Германия около 42, а в една Норвегия около 101 000 евро, а в Люксембург е 117 000 евро на човек от населението. Тоест, прямо най-богатите държави, ние сме с 10 пъти по-нисък брутен вътрешен продукт в на човек от населението. Спрямо средното сме три пъти. Нека дадем още един пример със сходни държави на нашата. Значи Естония вече има брутен вътрешен продукт, равен на Испания, по-голям от този на Португалия, по-голям от този на Гърция. Айде с Естония да се сравним. На Естония 27 000 евро, докато наше повтаряме 12 400. На Испания също е толкова, на Гърция около 19 000 евро, на Португалия около 23 000 евро. Тоест Естония вече изпреварва старите държави членки. Аналогична е ситуация на Румъния. С Чехия. Румъния е малко по-добре от нас. Тя е на предпоследно място. Да. Но по-скоро Хърватия. Хърватия върви така значително по-нагоре. Тя е около 15 000 евро на човек от населението. Сега се сещам за един лаф на Симеон Дянков, който каза, че ще ги наплескаме руснаци. Наплескали сме ги по отношение на брутния вътрешен продукт, обаче кога ще станем и нормална европейска държава? Да, точно. Да включим и другия съседник. Аз искам все пак да погледнем и в задното огледало, защото колегата каза, че е добре да се сравняваме с Люксембург и с най-богатите. Да, нека се сравняваме Естония, но айде с Сърбия да се сравним. Спомнете, те не са с Европейския съюз. Въпреки това, тук в България искам да кажа, че има сили, които си мислят как ние, нашето място не е в Европа, трябва да сме много независими. Сърбите преди 20-30 години бяха по-богати от нас. Спомнете ли си, имаха западен стандарт. Нашата европейска ориентация има какво да се желае, но това, че сме в Европа, води до едно много стабилно, постепенно нарастване на доходите. Може ли по-бързо? Може, разбира се. Това е много, много важно да видим какво правят и хърватите, естонците. Това са на държави, които вече са в еврозоната и те черпят допълнителни ползи. А хърватите, какъв е техния? Извинявайте, понеже много добре с статистиката на хърватите. Какво е БВП? 15-17 000 евро на човек на населението. А тях ги приеха в Европейския съюз преди няколко години, но са и в еврозоната. В еврозоната от началото на тази година са вече и продължават да отлепват напред. Добре, какво ни куца на нас? Скоро ще станат 15-16 години, откакто сме, даже септември месец, нещо се беше случило септември месец преди много години, няма значение, ще станат 16 години, откакто сме член на Европейския съюз. Какво ни куца? Според мен средата за бизнеса има какво да се желая. Държавата да облегчава административно, да се търсят чуждестранни инвестиции, които са много важни за една малка икономика като България, както и естонците и хърватите правят. Те максимално интегрират, улесняват стартиране на ново производство, улесняват стартирането на бизнес, така че те се интегрират много добре в европейските потоци. А сега и с така нареченото оттегляне на производство от Китай, след COVID, след нарушаване на веригите доставки, България може да е нетен бенефициент.
Просто още малко трябва организираност, още малко вяра, че обществените всичките институции, които трябва да служат на хората, на бизнеса, ще го правят. Виждаме... Вчера, сега се сещам, извинявайте, от думите ви. Вчера министър-председателя даде пример с този прословут завод за батерии. Колко майтап отнесе, какви бяха обществените реакции, в крайна сметка, че той е отишъл в Румъния и там са отворени 8000 работни места. Е, дали сами си правим? Си подливаме вода в даден момент. Аз бих казал, сравнявайки статистиката, защото наистина за мен статистиката е важна, че няколко неща ни куцат, ако питате какво ни куца, чисто статистически. Значи първо преките чуждестранни инвестиции в периода 2000-2008 година в България са били около 14% от брутния вътрешен продукт. В момента са 3% от брутния вътрешен продукт. Я пак, коя година? 2000-2008. 2008 тогава беше обден. Десетилетието около приемането ни в ЕСА. Към момента те са само 3%. Тоест ние не успяваме да покажем, както каза и колегата, че бизнес климата тук е подходящ, за да дойдат чужди... Въпреки, че сме част от Европейския съюз и от НАТО. Да, инвеститори. Това също така икономиката е нискотехнологична, защото в последните 10 години нетният износ е отрицателен. Значи износа нараства, но нараства и вноса. И накрая уравнението е отрицателно. Повече внасяме, по-малко изнасяме. Което показва ниска технологичност и ниска конкурентоспособност на икономиката. Това разбира се е логично, защото частните инвестиции в България са от порядъка на 17% от брутния вътрешен продукт, а трябва да бъдат около 25% от брутния вътрешен продукт. Кои са частните инвестиции? Тези, които не са публичните капиталови разходи. Брутните частни фирмите, които нещо ги правят. Нещо бизнеса извън фирмите, държавата. Да. Това означава, че бизнеса няма стимули за инвестиции. Ако вземем една Италия, там за високотехнологични инвестиции ти намаляват с 50% данъчно облагаемата основа за корпоративния данък, например. Амортизациите са, да кажем, 170% при високотехнологични активи. Тук се хвалим, че са най-ниски данъци. Това изобщо не е вярно, защото има един термин ефективен данък. В заключение няма стимули за бизнеса да прави високи инвестиции, което, разбира се, намалява темпа на икономически растеж и той не е догонващ. Което се вижда и от статистиката за нетния износ. Третото последно нещо, което бих казал, е, че на нашата икономика тепърва и предстои енергийна трансформация. Това постоянно се обсъжда. Това също, т.е. енергийния интензитет е много висок на икономиката, което рефлектира върху ниската добавена стойност и ниското търсене на български продукти навън. Като казвате енергийна трансформация, имате предвид прословутото закриване на въглищните централи. Точно така, да. Вероятно нещо, което среща невероятен отпор в България и в политическите среди и сред хората на място, но трябва да се случи. Разходите за емисии стават все по-големи. Това увеличава сметките на абонатите, така или иначе, и увеличава и доста други разходи. Така че трябва да се помисли по този въпрос. Натиска от чужбина също става все по-висок за енергийна трансформация. Така че в един момент се случи, но това е риск за икономиката и отчасти тежест за икономиката. Да отидем към господин Василев. Нещо, от което вие разбирате най-вече. Защо поскъпват кредитите? Защо е по-скъпо човек да вземе пари на заем сега? Има прилив в световен план, повишаване на нивото на лихвите в Централната европейска банка. В момента 3,75% е основният лихвен процент на Европейската централна банка. В България един ипотечен кредит е за 2,5% лихва, средно 2,57 за най-последната статистика. Тоест на държавата България и е по-скъпо да тегли държавен дълг, отколкото на едно физическо лице да вземе ипотечен кредит. Това е дисбаланс, така ли? Как е обикновено? Много интересен, много време мога да обяснявам, защото е невероятна тема този парадокс. Един ипотечен кредит, лихвата му в момента да е по-евтина. Неизбежно това води... Има огромен, разбира се, страничен натиск и БНБ върху нашите банки да се увеличават лихвите, да се охлажда кредитирането и за намаляване на инфлацията, така прословутата. Но все още банките в България
огромна конкуренция помежду им за клиенти, нисък ресурс. Хората, които спестяват в банките, спестяванията растат. Доходността от банковите влогове е около 0%. Mm-hmm. Тоест на хората, понеже... Да, на банките пари не дават сега. Няма култура, да, не се плащат лихви и този евтин ресурс банките могат да го дават за ипотечни кредити и за потребителски, но както и статистиката показва, вие запитахте, в България в момента догонваме спрямо лихвите. В момента сме някакъв лихвен рай, оазис. В България са най-ниски лихвите. 2,5 казват. Да, 2,5. Колко ще станат в идните... Може ли да се направи прогноза? Колко ще станат в идните месеци? До 1% увеличаване до края на годината. Предвиждам половин до 1%. 2024 година ще продължим да догонваме, тъй като в Германия, дори в другите държави, където банките образуват на база Юрибор плюс надбавка, лихвите по ипотечните кредити са по-високи, отколкото в България. Значи на хората, които се колебаят сега дали да вземат кредит или да го отложат за по-натам. Последни промоции са. Очакваме едно охлаждане на пазара на имоти и на кредитите. Плавно не стана толкова бързо тая година. В Щатите лихвата за ипотечен кредит 30 годишен е над 7%. В Англия е над 6%. В Европа Европейската централна банка по-бавно догонва, а ние сме някакъв оазис, някакъв невероятен парадокс. Сега, да. това, което казвате, противоречи с една друга кампания, която започва в България за популяризиране на еврото. Нали, като вкараме еврото в България, трябваше да плащаме по-ниски лихви. Вие кажете, следващата година още по-високи ще бъдат. По време на кампанията. Много хубав въпрос. Значи в България не противоречи, ще кажа защо. В България банките образуват лихвата, като понеже нямаме Юрибор и банките по закон бяха принудени да използват външна статистика, цената на привлечения ресурс от физически лица плюс надбавка. И понеже ресурса си стои на 0 плюс надбавката, затова са ни ниски лихви. Когато приемем еврото, това ще си остане, защото банките в България са възприели такава методология. Или ако се вдигнат лихвите по кредитите, ще се вдигнат и лихвите по депозитите, по спестяванията на хората. Понеже в момента спестяванията са на дъното и лихвите по кредитите са ни ниски. Разбирате ли, това се е наш вътрешен пазар. Не е свързано с приемане на еврото, но това, което искам да кажа в защита на приемането на еврото, е, че тази валутна стабилност, която имаме от валутния борд, ние реално сме евроизирана икономика от 97-ма година, тя до голяма степен се дължи на тази стабилност да изпреварваме съседите. Има нещо, малко променям темата, има нещо, което трябваше да се случи от 1 септември. Трябваше всяка банка да предостави на всеки един от нас възможност да има една сметка, която да е без такси, когато си получаваш заплата, пенсия или там други такива. Що това нещо го няма? Няколко думи по това, което говори колегата, обаче тук трябва да различаваме два различни типа кредитни продукти. Значи по потребителските кредити лихвите доста скочиха с около 73 пункта и стигнаха до 8,92 лихвения процент. Той говори за ГПР-то е 9,45 годишното. Докато ипотечните наистина си остават под 3% все още. Да. Тук и аз искам да направя една прогноза. Първо, Европейската централна банка ще увеличава лихвените проценти до 2025 година със сигурност, тъй като към момента таргетираният лихвен процент в еврозоната е 3 пъти над нормалния. Реалният лихвен процент е 3 пъти над таргетирания, по-точно казано. Така че до 2025 година ще се увеличава, което означава, че тук лихвите по ипотечните кредити ще минат 3%. Т.е. за гражданите, които искат да теглят, сега наистина до момента, до който е под 3%, е подходящо. Промоцията, както казвам. Теглянето, да. Доколкото нали, този период ще е сравнително кратък. Ориентираме се към финал, затова да ви помоля на другия въпрос, който ви зададох. И то всъщност нека да го допълня. Ако имаме по една безплатна сметка във всяка банка, банките е ясно, че не са благотворително дружество. От някъде другаде ще компенсират. Всъщност този безплатен обяд ще ни излезе ли по-скъп? Банките ще увеличат таксите, ще имаме увеличение на съществуващите такси, някои нови такси, като например такса за получаване на извлечение от сметка,
която може да се каже, че е нова и така нататък. Така че той ще се компенсира по-скоро. Една безплатна сметка няма да е, според мен, една безплатна сметка. Тя ще е до размера на минималната работна заплата или до 1000 лева. Следващата година се очаква тя да стане 930 лева. Оттам мисля, нататък, че нямаше такова ограничение в момента. Това е в момента, нали, но относително 10 000 лева да ти е заплатата. Ще се стигне до някакъв такъв етаж, предполагам, в един момент. На второ място, вероятно ще възникне конкуренция между банки и други финансови дружества, други финансови корпорации, които ще инсталират банкомати в малките населени места. Имам в предвид една компания, чрез която може да се плаща сметките, която не е банка. Тя вече направи изявление, че ще инсталира банкомати в малки населени места. Ще се появат и други интереси. Добре. Тоест, финансовите регулации нарастат. Благодаря ви за съобразителността, че не казахте коя е компанията. Последно, просто искам да кажа, това ще свали наистина до някъде таксите на банките за банкоматите, тъй като съм конкуренцията. Добре. Щерино Жаров, Деян Василев, благодаря ви за този разговор. Надявам се, че сме били полезни и за зрителите на Нова Нюз.